В рубриката Работилница през този месец ще ви покажа как се съдат доматите и няколко процеса след тяхното израстване. Сега доматето, което виждате, е пикирано в тази кофичка. За да го засадиме, трябва да направим една хубава дупка. Колкото по-дълбоко се насади домата, толкова е по-добре за неговата коренова система. Домата пуска коренова система по някой път от 40 см до 1 метър надолу в земята. Така внимателно се изважда заедно с пръста, след което се поставя в дупчицата и хубаво се затъпква, за да се изкара въздуха, да може да се развива кореновата система. Посади доматчето, трябва да се полее обилно, за да може корена да тръгне да пуска своите разклонения. Така, с това процедурата по засаждането приключва. Сега, понеже аз имам домати, които са насадени малко преди това, ще ви покажа как става връзването на доматчето. Домата може да се върже, както е в случая при мен в оранжерията, с сезал, наносеща конструкция, или да се върже за кол, който аз практикувам и двата начина. Двете страни на оранжерията ги връзвам с сезал, средата ги качвам на колола. Това е необходимо, защото домата като порасне, почва да се изкривява и може да се щупи и да не стане, да няма добра реколта. Така, 2 до 3 седмици след засаждането на растението, както виждате, то вече е пораснало значително, трябва да се върже, за което казах преди малко, за съответната конструкция. Връзва се хубаво долу на корена, не се стяга, за да може стъблото да расте, а горе се връзва по един специален начин. Така се хваща се, завърта се сезал и се слага между пръстите. Защо се прави така? Защото по този начин, ако растението е увиснало, с едно дърпане нагоре, сезала се опъва и то може да върви право нагоре. Така, следващата процедура се нарича колтучене. Вече, както виждате, това доматче, както казах, е добре израснало. Ето тук се появява, има едно връхче и се появява между връхчето, се появява една друг израстък. Този израстък трябва да се махне и този процес се казва колтучене, защото домата трябва да остане с един връх. Ако продължат да растат два върха, силата отива повече в листата и съответно ще роди по-малко домати и няма да бъдат така хубави, едри и сочни. Така, това е процедурата колтучене. С това за този месец нашата работилница приключва.